Ами за мене аз съм от моя си баща, ние това си сме християни и моя баща не знаеше нито турски, все знаеше си, християнски се приказва, на български християнски. Ние турски езици тук в Брезе не знаеме. Нито стари хора са знаели, на джамията са били построили на по-на... са по-на такова. Турците са по-на сила са направили джамията в Брезе. И тогава ние сме чисти християни. От моя баща сме кръщавало Антон Илиев Мусталов. Бащата заказва Илие, Мустанов фамилията и сме чисто росияни. Аз затова в сън съм видял малкия ми син, че с кола се бе качало на дна покрива. И даже бе катастрофия, ама се жив. И оттам нагоре видях кръст. И аз построи параклиса. И до де съм жив, си коля курбан за хората, за семейството. И ние сме чисто християни. Чисто християни. Вярвам, че има природна сила и съм поверена на нея. То ми дава акъл. Та ми дава акъл. Ми го, чупва ми го така в акъла. Тъй ще направиш, а ще направиш. Така е. Просто и мене веднага ми идва в акъла какво да направя и как да го направя. Ашка му давала да кочи, а то са за чудашта.